Така, един мини влог. Пътя на тип хуморар да участваш в моя влог. Участваш, ама по този начин, по който си в момента ли? Как направих и как всъщност сега ще направя моите прочути телешки ребърца. Някой шуми оттатък. От много време исках да ви покажа как готвя телешки ребърца, но се не оставаше време, случваха се доста неща. И ето го и момента, в който мога да ви покажа. Аз вече всъщност съм преполовила процеса. Не успях да ви го покажа от началото, но то не е чак толкова важно, не е толкова сложно. Това, което да правя аз е първо взимам 500-600 грама телешки ребърца, поръчвам ги от някъде, като това, което правя е да ги оставя малко да се размразят, да станат на стайна температура. Оставям ги по принцип цели, както може и да видите. Взимам ето тази подправка, която е на Маги, и овкусявам ребърцата. Не използвам горното фолио, използвам ето това, защото предпочитам да сложа на цялата тава и хубаво да си пуснат соковете и да има повече пространство. Не знам дали има някакво значение, не съм професионалист, но на мен така повече ми харесват. Стават още по-крехки, още по-хубави. Хубаво намазвам подправката навсякъде, отгоре, отдолу, където има, така, ципички от долната ципа я махам, защото стават още по-крехки. След което ги слагам в тавичка, на мен каквато ми е удобна. В случая ето тази по-маничката. Загрявам си фурната на 150-160 градуса без вентилатор, защото вентилатора по принцип изсушава, въпреки че те ще са в фолио, изсушава самия въздух вътре в самата фурна. И слагам вино. По принцип се слага червено, даже може и бира да се сложи. Аз сложих бяло плодово вино, каквото съм имала в хладилника. Взех ето този телешки бульон, най-обикновен телешки бульон. Слагам 2 купчета, не ги разтварям предварително, защото те така или иначе ще се разтворят. Слагам и зеленчукова подправка. Разбира се, вода, не ги покриваме изцяло, може би зависимо от големината и дебелината. Слагаме или наполовина, или малко под половината и запечатваме в фолио и ги оставяме за 3-4 часа. И ето как ми се получиха ребърцата след часовете, които съм изчакала. Буквално сега ще се отдели от кокола, но първо слагам глазурата. Извадих ребърцата и от бульона правя в момента картофките. Готови са, но след малко ще покажа крайния резултат. В принцип не успях да се стърпя да ви покажа моите ребърца. Защото ето вече отделих съвсем успешно едното ребърце. Ето и крайния резултат на картофките и ребърцата ми. Просто са уникални. В смисъл, исках да ги нарежа в момента, наистина. Просто кокола се отделя сам. Нямам търпение, оставям ви. Долу в описание ще ви напиша и рецептата. Уникално. Хора, аз няма да лъжа. Не обичам барбекю сос, обаче така ги е съчетала нещата. Толкова крехко го е направила. Значи това го прави... Не, колко лесно пада. Тя го прави супер много време го прави, пеко се, уникално. Обичам те. И аз те обичам.